Здравейте, правя това клипче извънредно, защото преди малко гледах клипове в интернет на хора, които са си правили клипчета. Да, те се обиждат едни други. Изгледах няколко клипчета, хората искам да останат анонимни, които няма да ги вика, как се казват. Но искам да ви кажа, че в днешно време хората много се обиждат. И това просто, разбирате ли, просто ме отвращава. Как може да се обиждат едни други? Ние не сме животни, ние не се караме за една филия хляб. Къде е Господ, ако сте християни или пък мюсюлмани, няма значение каква ви е расата или пък религията. Господ никъде не казва в Библията, в Корана, ако щете, в който искате, не пише, че трябва да се обиждаме едни други, че някой се е бил по-малко от другия, или пък че другия е по-малко от нещото, от него и трябва да тръгнем да го обиждаме, или че той е по-малко от нас, или пък че хората са бедни. Извинявайте много ми, ние, които сме по-заможни, можем да подкрепим и тези, които не са заможни. Вместо да се обиждаме, да прочетем една книга, Коран, Библия, където да ни научи за нещо добро, да видят Господ какви добри ни е вършил, защото аз в момента чета Библията. И ви казвам, много е интересно, да, вместо на компютъра и както и да е. Те се карат за нищо, човек, разбирате ли ме? Те се карат като животни едни с други. Те се карат като животни едни с други. Просто ме отвращават за това, че се обиждат. Всички сме хора, трябва да се подкрепяме вместо да се обиждаме, разбирате ли, това е човешкото. Кой нормален, интелигентен човек ще иде да прави клипчета за другия, че е такъв и онакъв, че си правил клипове, че е беден, че има силиконки, такива глупости, разбирате ли ме? Кой интелигентен човек ще окаже това? Някой си простак, разбира се, от село Задуево. Ама моля ви, даже в селата не се обиждат така. Предлагам ви да станете малко по-добри, вместо да се обиждате. Защото, както пише в Библията, Господ въобще не го обича това и затова наказва хората, защото те се обиждат, нараняват се ни други с думи и с дела. Трябва да се подобрим, защото ние не сме говеда, ние сме хора. Трябва да се подкрепяме, да застанем зад гърба на този човек, който е нещо по-малко от нас и да кажем, че ние сме с него, не да го обиждаме. Това не ни прави нещо повече, това ни прави чисти простаци, като почнем да се обиждаме. То в България затова сега е в криза, така да наречем, защото хората се обиждат един с други, вместо да са единни. Добре, голямо удоволствие ли ви оставя, като се скарате с някой човек? Кажете ми, голямо удоволствие ли? Във вас остава ядът, че сте го обидели или пък, че не сте направили това с него или пък онова. Извинявайте, нали, той човек, той иска и той да е до някъде добър. Но вие, когато почнете да обиждате хората или пък някой човек въобще, вие продължавате до край. Моля ви се, и да станете малко по-добри, по-мили, по-човечни един вид, защото живота е твърде кратък, за да се обиждаме. По-добре да го живеем добро, отколкото с зло. Вие помислете върху тази тема. Вие избирате как да живеете. Аз не мога нищо да ви кажа, но трябва
да се подобрим, защото Господ не обича такива неща. Въобще ми ядосва мисълта, че да, и аз съм с голям срам се признавам, че аз някога съм правила такива клипчета. Но ето, че се разкаивам и вие го приемете това, че вие трябва да се разкаете за това, за вашите дела. Но всеки за себе си, както казва Библията, всеки за себе си го прави. Има Господ, Той наказва, Той дава, който са дало на другия. Така че, моля ви се, станете малко по-добри и по-толерантни и конкретни за някои неща, вместо да се карате с злоба, нищо човек не може да постигне. Говорете на хубав език и не се обиждайте едни други или пък не се карайте в тях. Благодаря ви. Приятен ден!